Свободата. Така чакана от дедите ни през тежките години на 500 годишното робство и която извоювахме не отдавна през 1878 година. Свободата, на която добруджанци се насладиха съвсем за кратко и преди 3 години за тях отново тя стана само сън. Сън, от който Румъния ги събуди с безжалостен присник. Останаха в ротата. Дайте ни подкрепление. Няма да.